Келне, добър ден. Ало, добър ден. Да? Стана с проблема на Елин Пелин 49. Телефона ми кажете да го 60 14 50. Телефонен номер ми кажете. 60 14 50. Каква грешка ви дава? Може да ми кажете? 678. Ще 7-8 ви давам. На този телефон ли да ви търсим, който ми казах, или на някакъв мобилен? След колко време? На кой телефон да ви търсим? На този телефон ще ме търсите след колко време? Само да погледна. Не мога да ви кажа кога ще дойдат колегите. Дайте ми мобилен телефон за връзката и ще се свържат с вас. И ще ви кажат кога ще могат да дойдат да го правят. 0886. Така? 28 29 90. Добре, записано за проблема, но не мога да ви кажа кога ще дойдат колеги при вас. Стига с тези номера, човек. Стига с тези номера, че направим писане, човек. Ти разбира, за който говоря, направо сте ме изкарали извън мир и ще ме избия всичките, човек. Просто сам проблем няма, ще дойдем при вас конкретно, ще го погледнем проблема какъв е. Ама давай да поглеждаш, тук горе в кутията пада някакъв предпазител от тези дъждове, от 4 дена нямам интернет, ще ме избия, човек, и ме търся като мишки са крити, не дигат и никакви телефони, човек. До сега съм врякал на този другия колега. И вати да ми оправите интернета, човек, че подводявам, разбираш, направо подводявам. Работата ми стои и свършена, ти разбираш за какво стана въпрос, човек. Имам документи да изпращам постоянно. Добре, при първа възможност ще идваме при вас. Ама той първа възможност, той са лайнарщина, човек. Направо идваше и сега, разбираш. Първа възможност не ме интересува. Направо се натварваш и пристигаш, разбираш. Точно сега нямаме никаква възможност. Аз идвам и татваря и пристигаш. Има два варианта, избирай. Или ти сам пристигаш, или аз идвам и татваря и пак пристигаш. Разбираш? Нямаме възможност в момента, просто разберете. Ама стига си с оплакване, човек. Аз нямам възможност да ви платя на края на месеца, разбираш. И ако ми спрети интернета, идвам и го обесвам, разбираш. Направо идвам да изснимам. Ако ми спрети интернета на пети, ще дода и ще ме разчекна, разбираш. Защото вече 10 дена нямам интернет заради вас, разбираш. И спрети ми интернета, автоматично ще бъде цялата централа, разбираш, ма, какво ти кам. Направо ще ме избия вътре, като мърши, разбираш. Ще ви пръснат централа, боли ма хуя, къде ще ма карате и какво ще ма правите, разбираш. Идвам и ме избивам като мърши. Само да спрете на този абонат интернета и ще ме избеся, да знаеш. На пети ме убивам всичките, да знаете. Ясно ли ти сега? Да не стане ясно всичките думи офиса с какво си имате работа, разбираш. Ще влача зад колата като мърши да ме види целия град с какви буклуци си имам работа. Разбираш? Разбрах го напълно. Така, щом сте го разбрали напълно, веднага екип да дойде да ми отстрани проблема, защото имам документи в чужбина да изпращам, хората ма чакат и аз не мога да се обяснявам като някой путка по телефона да я казвам, че една компания ми изправя интернета и имам проблем, разбираш? Веднага да се прави. Ало? Интернета няма да казах ви, че нямаме възможност. Този месец ще харча от вашите пари, разбираш ли? Можем да ви направим отстъпка за тия дни, които не сте ползвали интернет. Колко кажа аз за човек. Ти не си човека, който ще ми казва за колко време ще им правиш отстъпка, разбираш. Няма за този ден, няма за другия ден. Направо аз си казвам, правиш ми отстъпка за 2 месеца и правиш отстъпка. И ще ти направя аз услуга. Ще ти направя голяма отстъпка, разбираш, няма си на работа. Разбираш ли ма? Не си човека, който да ми задава наклон на хуя, ко ще става и ко няма става. Аз съм човека да ти казвам ти ко ще правиш. Аз съм потребител, разбираш, аз давам парите. Щом аз давам парите, аз поръчвам музиката. Щом аз поръчвам музиката ще свири той, което ти кажа аз. Разбираш ма? Ти му обясни на твоите шефове, всичките ебани долни курви долу, ще долу и ще ме пръсна, разбираш. Ще ме пръсна, не знаеш го си има да работа, човек. Разбирам го напълно, просто правиш какво да разбираш, напълно няма какво се повтарям повече. Идвайте ми оправите интернета, що ще ме избеса, разбираш. Слизам долу и ще възривя. Не ме карай да го правя, моля, не ме карай. На мобилния телефон ще ви потърсим. Ама потърсима възможно най-бързо, докато телефон трябва да ми звъни и мобилния. Разбираш, има ще направим всичко възможно, днес да ви отстраним проблема. Айде, давай. До чуване.